И какво става, хора? Аз съм Макс БГ и днес сме в магмата. Сега, Mega Texture Patch съм. И така, миналото томбоя ми се зачиташе и мисля, че това ще е новата, ще пише от тук насам, печели само един. Пък от тук до тук печели втория. Така, мисля тук да направя малко как да стане. И аз чудя как да стане. Храна мисля, че няма трябва. Храна няма трябва. Ай, мен да мини няма дам. Добре. От тук до тук печели един победител, а от тук до това печели втория. Ето това е сета. Тук. Къде е това? Ай, тук е. Това малко е начупено, не малко, а много. Това после... Не. Май. Майко, сета целия е начупен. Начупен целия, направо. War. Warrior. Така. Фок! Warp PvP. Да, аз ви показах томбулата и добре, хора, това беше от мен. Аз бях Макс БГ и до нови срещи.